Здравейте! Искам да ви представя една моя идея как да си записвам проектите с цел да не бъда ограбен, нали? А, и също така да предавам съобщения. Това е една от идеите също. Да бъдат предавани съобщения без да бъдат дешифрирани под никаква форма. Като цяло. А, идеята ми дойде при, не знам, нямаше още смартфони. Поне 15 години има. И както и да е. Идеята на всичко е бинарен код, който виждате, в бинарния код. Значи в този код има код, който всичко гледате. Също на по-късен етап ще ви представя и бинарен код в бинарния код на бинарния код. Нали? Но това ще се представи на определени хора като цяло, с които работя. И това е. Просто го пускам така, да ви представя идеята и също така се надявам някой да се опита да го дешифрира. Поне да се опита. И ще се радвам много, ако някой се доближи, пък наистина ще се радвам неимоверно много, ако някой успее. Това е от мене. Смятам, че е много готино, много е трудно. От 10 сутринта до 4 сега вграждах една, ще подскажа 4 буквена дума. Вътре всичко това има само една дума. До момента. Нали? Успех на всички и така. Лека.